Здравейте, скъпи приятели, съучастници, слушатели, читатели! Най-важното, отново сме заедно, понеделник, 17 часа, аз съм Светло Желев, вашия литературен гид, и ще направим една разходка през случилото се на литературния небосклон през миналата седмица, какви интересни книги излязоха, те има много, много интересни книги, и какво ще се случи като събития най-интересно, естествено, през тази седмица. Знаете, литературният живот е изключително богат, на седмица, между другото, излизат повече от 100 нови заглавия, така че се опитваме да отбележим няколко от тях, които наистина си струват, и да ви обърнем внимание на тях. Та, отново днес ще започнем с нашият редовен въпрос за нашите редовни слушатели и читатели. И знаете, който успее да отговори най-бързо на този въпрос, ще получи награда. А днес тази награда е книгата «Пазителка на тайните» на Кейт Мортън. Кейт Мортън, може би сте чували, една от най-продаваните писателки в света. Това е нейният четвърти роман. На български език вече излязоха романите «Забранената градина» и «Отминали времена», които направиха абсолютен фурор на българския литературен пазар. Кейт Мортън се наложи като една от най-любимите писателки. Та пише нечудесни романи за английската провинция, за живота и нещата, които се случват там. Така че всеки, който отговори на въпросът, който ще задам сега и ще напиша и на нашата страница във Facebook, знаете, следобеден бинар с Антония и Бела, и най-бързи от вас, който отговори на този лесен въпрос, ще получи книгата на Кейт Мортън «Пазителка на тайните» като подарък от нас. А въпросът е следният. Каква по националност е писателката Кейт Мортън? Повтарям, каква по националност е писателката Кейт Мортън? Ето, публикувам го и на страницата ни, така че очаквам вашите отговори на страницата ни следобеден бинар с Антония и Бела. Знаете, най-бързият печели. Връщаме се към случилото се през миналата седмица на литературният небосклон, както казах. А се случиха две много интересни неща. Първо искам да ви разкажа ето за тази книга. Това е една от най-любимите ми книги от един от най-любимите ми автори. Милан Кундера, всеки, който е успял да се докосне до неговото творчество, знаете, родения в Чехия, Милан Кундера, един от най-големите писатели на 20 век, който от повече от 30 години живее във Франция, вече пише на френски език. Знаете романите му «Непосилната лекота на битието», което се превърна в истинска легенда, и един от най-любимите романи за поколения хора, не само в Чехословакия, не само в съвременна Чехия, но и в целия свят. Книга за смеха и забравата, другия му класически роман, който сега излиза отново на български език в една нова чудесна поредица, прекрасно оформена за фенове и почитатели с твърда подвързия, истинско бижу. И като предмет, като съдържание е ясно за какво става въпрос. Една от най-прекрасните книги на 20 век. Определено е книга за смеха и забравата. Един роман, който се надявам повечето от вас са чели, но за всички, които не са чели, горещо препоръчвам, защото това е роман, който трябва да бъде прочетен, и това е книга, която трябва да има във всяка библиотека. Ако все още я нямате, вземете си тази книга. Определено. Продължавам нататък с една книга, върху която искам също специално да ви обърна внимание. Една книга явление на българската и не само на българската литературна сцена. Това е една книга, която излезе през 2011 година в Англия. Казва се «Легенда за Сигурд и Гудрун». От кой? Толкин. Джерара Толкин. Великия създател на светове, великия създател на истории, магиосникът, който поколения читатели е запалил по четенето и е запалил по красотата на фантазията. Нова интересна книга от Толкин излиза, естествено, под редакцията на неговия син Кристофър Толкин. Знаете, след смъртта му Кристофър Толкин се зае с тази нелека задача да организира огромният архив на своя баща, и благодарение на тази работа върху нещата от архива на Джерара Толкин се появиха книги като Силмарилион, като Недовършени предания, и Смъртта на Артур също така, и като тази книга Легенда за Сигурд и Гудрун, която е нещо много различно. Нещо абсолютно уникално. Знаете, Толкин е преподавател по
староанглийска литература, по англосаксонски език в Оксфорд. И обаче, освен това, той преподава факултативно и старонорвежки. Той е един от най-големите познавачи на норвежките саги, които са една много интересна литературна история сама по себе си, защото те са много различни. В интерес на истината няма много останали от тях. Общо взето се така, най-известните са сагата на Снори Стурлусон, доста са трудни исландските имена, или Кралския кодекс, където в рамките на 45 страници са събрани, само толкова са запазени, за съжаление, събрани най-известните легенди и исландски саги. На базата на тези два текста, защото сагата на Снори е не поетичен, а прозаичен текст, а в Кралския кодекс всъщност сагите са на най-стария метричен старонорвежки поетичен стих, който е много особен, съжаление, не мога да възпроизведа и исландският термин, който има за тази много формална форма, така да се каже, на стихотворчество. Това са едни 8 полустишия, които са изпълнени с алитерации, изключително интересни сами по себе си, но истинска поезия. Прекрасно е да бъдат четени, изключително трудно е, и самият Толкин всъщност е написал, преработвайки две от най-популярните саги. Едната е сага за Вьолсунгите, а другата е сага за Гудрун, или песен за Гудрун, както се казва, в стила на старонорвежките саги, в този най-стар старонорвежки метричен стих. Изключително интересно. Книгата, освен тези две саги или песни, които тя съдържа, има чудесни бележки от самият Джерард Толкин по отношение на историята, на метриката, на развитието на стиха в исландските саги, на развитието на тези песни, доколко те имат своята историческа база, начина по който са се развили, начина по който са отбелязани в различните други исландски саги или в различни други извори, които могат да бъдат намерени. Освен това, има и няколко бележки от страна на Кристофър Толкин. Въобще, освен чистите стихове, които и чистите форми на сагите, които има създадени от Толкин, има и прекрасен исторически момент. Аз научих страшно много неща от тази книга, така че горещо я препоръчвам на всеки, защото това е нещо, което определено си струва. Това за мен е уникален труд, който е направен, и за пореден път ще се убедим наистина в уникалността на Толкин и неговото всеобхватно творчество. Истински създател на светове, истински магиосник. От друга страна, искам специално да отбележа преводачът на тази книга, Ангел Игов, който е сътворил буквално нов канон в превода на исландската сага, защото той спазва този формализъм и го предава на български език, и се получава нещо изключително. Трябва да обръщаме наистина огромно внимание на преводачите, да уважаваме техния труд, защото благодарение на тях успяваме да се докоснем до творчеството на такива писатели, успяваме да оценим труда, който един писател е направил, създавайки една толкова уникална книга, каквато е легендата за Сигур и Гудрун. Така че благодарение на Ангел Игов ние можем, българските читатели, да се докоснем до това. Освен това, още един плюс към всичко това, което казах към момента, книгата е двуезична. Лявата страница е английски оригинал, надясната е българския превод на Ангел Игов. Така че това е и чудесен труд. От едната страна можем да чуем езика на Толкин, да се представим как той седи пред камината с вечната лула в уста и не разказва сагите за Сигурд и Гудрун, за Брунхилда и за тяхната любов, за всички тези битки, кръв, мечове, предателства, приятелства и за всички времена на старонорвежките саги. Изключително пътешествие във времето, горещо ви го препоръчвам.
знаете за всяка от тези книги, а и за други книги може да прочетете на страницата на Литературен гид, на страницата на Бинар БГ, така че там може да видите какво всъщност разказваме за всяка една от тези книги. И накрая, преди да завърша, искам само да ви да проверя дали някой е отговорил. Ето, имаме участник, който е познал. Илиана Бенова. Честито на Илиана Бенова. Да, Кейт Мортън е австралийка. Така че това е факт. Книгата Пазителка на тайните от Кейт Мортън печели Илиана Бенова. Поздравления за Илиана. Допълнително ще свържем с нея, за да се разберем как да си получи книгата. И накрая, последно, което искам да кажа, през тази седмица има много интересни събития. Отново ви казвам, отидете на страницата ни на Бинар БГ, в Литературен гид, и там ще прочетете всички събития, които ви препоръчвам. Но конкретно едно събитие – Вечер на поезията. В сряда, 17.30, клуб Триптен. Знаете, под моста на въздишките за НДК, мястото, където се събира литературния клуб Spirit and Spirit. Заповядайте, ще почетем най-любимите ни поети и най-любимите ни стихове, ще ги споделим заедно за една прекрасна поетична вечер. Сряда, 19.30, бар Триптен. Заповядайте, четете и не слушайте. Прекрасна седмица!